Ябълка с вкусна круша? Точно така. Това е азиатската круша сорт наши. Здравейте на всички, аз съм от Нещо Нищо и в днешния епизод ще тествам дали мога да пренеса Азия във Варна. Ето тази толкова интересна круша, която наистина може да видите, прилича на ябълка. Това ни е нужно, разбира се, круша и по възможност да има семки, които да изкараме и разбира се да стават. Защото има доста круши, които вътре имат едни малки семчици, които общо взето не стават за нищо. Тези круши, между другото, който не ги опитвал, са доста твърди и са доста сочни. Аз такива лично много харесвам. Нека да видим. Все пак ще успеем ли да съберем някакви семки. Тук очевидно в този парче няма. Нека да погледнем тук дали има. Има, но като гледам май съм ги наранил вече с ножа. Да. Малко съм ги обелил тези. Ако не изкарам други, в крайна сметка пък ще пробваме и с тях. Тук очевидно също няма. Ето тук има семки. Нека да ги изкараме. Днес ще пробвам по два начина. Единия, както е в природата, ще ги сложа в хладилника, понеже, доколкото знам, крушите искат сертификация, което означава, че искат да минат през студен период. Затова едните ще ги сложа в хладилника, както си му реда. А другите мисля да играеме против природата. Ще пробваме да ги сложа над хладилника, на топло. Да видя дали ще има някакъв шанс на топло да покълнат. Тази съм е наранил. Ако и вие харесате такива експерименти, може да ударите един лайк на видеото. Това наистина помага на канала ми да се развива. Горе-долу ще съберем някоя друга. Някоя друга. 3 семки общо взето събрах от тази. Другите, които виждам тук, те са доста малки, може би като изсушени. Тези едва ли ще дадат някакъв резултат. Недоразвити сякаш. Тях няма да ги пробвам. Тази, дето се ви чукнала леко и нея може да тестваме. Понеже знам, че тези круши дават малко, затова предварително обелих още няколко круши. Ето тук съм събрал още семки. Ще прехвърля и другите от дъската. Нека да са тук. И директно ще ги поставя в салфетки. Няма да чакам да изсъхват или няма да ги кисна в вода. Направо ще ги, даже няма и да ги мия. Направо ще ги разпределя в две салфетки. Ето така. Много лепнат още. Преди мъничко ги обелих. Колко станаха тук? 2, 4, 7, 2, 4, 6, 8, 9. Тай ще прехвърлим една. Да са поравно. Така горе-долу ще разпределим добре по салфетката. И следователно сега ще ги прегърнем. Ще ги навлажня с вода. Както знаете, обичам да се използвам престоялата вода, чешмяна 24 часа. Четох някъде, че най-хубаво ставало с дъждовна вода. Други казват, че ставало също хубаво и с изворна вода. Дъждовна вода няма в момента откъде да събера. А пък за изворна вода, както казват баба ми на времето, само с изворна вода си е поливала доматите.
Ще ги сложим сега в турбичките. Както знаете, използвам турбичка с клик. Много са ми удобни. Защото след като ги сложа вътре, могат да се затворят много хубаво и по този начин задържат влагата вътре в тях, което спомага за покълването на каквато и да е семка. Предполагам, не мога да бъда на 100% сигурен, понеже не съм пробвал абсолютно всички семки на всички видове неща в салфетки, в пликчета. Така, сега остана да ги надпишем. Все пак трябва да знаем, нали така? Ето тук ще надпиша наши. Хладилник. Ще ги сложа тук, следователно тези отиват в хладилника. Тук ще надпиша наши. Над хладилник. Тези следователно отиват на топло над хладилника. Според вас ще има ли резултат? От този в хладилника предполагам, че ще има, понеже ще минат точно както са в природата. Ще минат през студения период. Предполагам, че ще измине известно време, през което и ще покълнат. Тези, които са над хладилника на топло, обаче не съм сигурен дали ще стане нещо. Може да пишете в коментарите според вас дали ще се получи. И вие също така дали сте пробвали. Аз не съм и затова ми е много интересно дали ще се получи. Ако не искате да изпуснете да видите какъв е резултата, може да ме последвате. И така. Тези отиват сега в хладилника, тези отиват над хладилника и ще чакаме дали ще има резултат. До другия път.